Здравейте, колеги музиканти, оркестри, бендове, колеги начинаещи, любители и фенове. Здравей, колега Джони. И така, вече сме в видеорока, който ще разгледаме и последната част от хорцето, което е в семинор. Тук, както в предпоследната част, няма да се налага да използваме пичбендера. Тук ще се налага просто да използваме, нали, орнаментите. Групето 1, групето 2 и така. И също така едно въведение ще добавим към тази последната част, което е в ми мажор. Въведение към солца. Така. Какво представлява? Сега ще направя една кратка демонстрация и ще разгледаме всичко бавно и подробно. И така. Та, какво имаме сега като последна част в семинора, нали? От хорсета. Това всъщност го знаеме, нали? Този елемент от орнаменти и тонове го знаеме от предишните уроци и предишните части на това хорце. Така че, какво имаме тук? Групето 2. Влизаме едно. И следователно влизаме едно. И това също се повтаря, нали? Просто от други тонове. И бавно. Така, отново. След това групето едно. С влизаме едно. Тоест. Нали? Та така. И повтаря, това се повтаря. И след това, това също го знаем, нали, от предишните части. Ето. Мординец влизаме едно, нали? И свършваш с втория пръст на фадия се. И подготвяш първия пръст на лад. Какво имаш едно ла и от мито пресеча с влизаме едно. Нали? За края. Нали, това е първи път. Втори път е. Нали, това е края. Айде се помня. Пак. И края. Нали? Обаче, за да мога да отида вече към ми мажора, втория път ще е малко по-различно. Нали? Тук. И сега различното е. Нали? Това е същото, обаче различното е тук. Виждаш ли? Отивам напред. Тоест пак ще използвам същата пръстовка и орнаменти, елементи от орнаменти и тонове, но от другаде. Тоест. Нали? След това. Така. Виждаш кои са тоновете. И накрая. Втори и първи и свирва си и ре. Виждаш ли? И тук. Кой имаме? Мордиан с близъм едно. И от солдия също имаме близъм едно. От лата имаме мордиан с близъм едно, а от солдия само близъм едно. И какво се получава, виж? Тоест, кой имаш? И тогава подготвяш петия пръст на мито, в
втория на Soldier са. Демек, пети, втори и първи. Ми, Soldier си си. Слушай. И накрая, с тези прасти, втори, четвърти, трети. И свирваш, влизам две с пресечен, виж. Това е. И какво се получава, виж. Тоест, когато трябва да го повториш тази последна част на втория път, различното е това. Това е разликата за накрая. Дали? И сега бавно, какво трябва да се получи. Отново. Дали? Това е. Това е разликата. Защото първият път ти завършваше така. Дали? Демек. А този път е... Защото отивам вече към ми мажора. Сега солцет, което... Дали? Въведението към солцет, което ни трябва в ми мажора. Така, цялото баланчно. Дали? Това е първият път и сега втория път. Така, и сега започваме с солцето. На Sol и Fa diez, виждаш ли? Кой имаш? Влизаме едно на Sol diez, а на Fa diez имаш пресечен. Нали? След това с първият пръст на до 10. И пети и първи на ре и ми. Така, и след това и свирваш двоен мороден с трети и четвърти. Тука. Дали? И си и ми. Си, ми, ми. Втори, пети и първи. Виждаш ли? Си, високото ми и после ниското ми. И се получава така, виж. До тука. Така. Може и четвърти сложиш наряд после. След първия, четвърти. Дали? И това. Да не забравяш, след двойния мороден имаш и влизаме едно. Виждаш ли? След това. Виж как изсвирвам тези тонове. Ла, ла, диез и сито. Нали? Втори, трети и първи. Виж. На сито, виж, съм с първи. Така, и след това. От високото ми започваме с пети и четвърти. Нали? На ми и ре. И ниското ми с първи пръст. И имаме двоен мороден на до диеса. Виждаш ли? И накрая си ми ми. Димек, първото ти е, първата част е така. Това ти е едното. Втората част е. Това
И се повтаря. Пак започваш. Нали? И... И накрая просто може да свършиш на си, нали? Това е. И това е като цяло. Ами това е като цяло, колеги и колега. Чао и до нови срещи в следващите видеоклипове и видеоуроци.